Хари Каменов от родоземското село Чепинци е на хемодиализа вече 6 години. Седмица три пъти идваме. Добри са ни автомобилите, топли, уютни, нови са. Сестрите са много добри, доктора ни е много добър. Поддържат живота ви? Да, благодарение на тях живеем. Хари е един от 30-те пациенти на отделението по хемодиализа в Смолян, които продължават да живеят благодарение на апаратите, които пречистват кръвта им. В отделението сега има 10 добре поддържани машини. Нямаме апарат, който да е с повече от 30 000 работни часа. Това значи, че няма риск за пациентите, що се отнася до качеството на хемодиализният апарат. С отпуснати от Министерството на здравеопазването 4 милион ще бъдат купени 6 чисто нови апарата. Тие апарати ще бъдат по-сигурни, ще бъдат един клас над тези, които имаме. Освен това, ние правим спешни диализи в Орил и то доста често. Транспорта на апарата до Орил, през асансьори, всичко дава така една възможност апарата да бъде повреден по пътя, така че ще имаме 2 или 3 резервни апарата. Освен това, това са машини. Във всеки един момент имаме токови удари тук. Има достатъчно причини апарата да бъде повреден по време на диализната процедура. Така че, като имаме резервни машини, това ще бъде по-лесно. Недопустимо е пациент, който идва от, примерно, Девинския край до Спад, 60-70 км път до тук и да му дойди да му кажеш, апарата е развален, не може да те диализираме. Това в Смолянското отделение никога не се е случвало. Диспе всъщност отделение, което не отказва спешност, денонощно осигурява хемодиализната процедура и който дойде го диализираме. Няма пациент, който да чака да бъде диализиран. Освен апаратите за хемодиализа, отделението ще има и други придобивки. Една система за водоподготовка, т.е. системата, която подготвя водата, която е необходима за хемодиализната процедура, и 7 легла, функционални. Това ще бъдат електрически легла, удобни за пациентите. С част от средствата ще се извърши и частичен ремонт. Всичко това ще се случи след нова година.